Е така, тази посока някъде. И да излезеш някъде от пътеката, тя... Добре, там директно служим. Опа, един там горе се умори. Най-добрия Яневец си той. Оня пише, не може да се го дигни пък. Той малко се уморя да ти кажа там на живи. Уморя ли да? На 3 метра 4 години.